Здравейте хора, днес ще ви покажа разопаковането на Toshiba Satellite L50 B1M5. Преглеждах в YouTube и в други сайтове за видеосподеляне, че няма такова ревю. Като цяло ние мисля, че ще ви бъде полезно да видите как долу изглежда този модел компютри. Тук това е зарядното. Ръководство за бърз старт, важна информация. Ето така изглежда нагледно лаптопа. Надявам се, видеото да ви е било полезно. Цяло, защото е много важно сами да си изберете лаптопа, да видите неговия дизайн.